Хора, наистина не знам как стана, обаче Америка е поевтиняла. Миналия път, като бях тук, ви заведах в няколко супермаркета да сравним цените с България. Естествено, след цяла година всички да мрънкат за инфлация, ми беше любопитно как дали има разлика. Якото е, че имам архив, снимки, списък, видео. И отново в Superfood Town. А да почна с някаква хипотеза и после да излезе друго е винаги било тръпка за мен. Така че това ще е дълго клипче. Ще сравним с цените на всяко едно нещо от преди година. Какво е било? Окей, по списък, айде да почнем при млекото. Млекото е, се поддържа от цената. Беше една и съща цена, както виждате тук. Много интересно. Яйцата, кой да изберем, ай тези. Ха. Окей. Нали, уж е било инфлация. Кашкавал. Окей, избирам, той е чедър, защото той е на марката на магазина. Всички цветове бяха на една цена и $1 по-скъпи от преди. Окей, кисло мляко сега. Винаги ме смешно как насякъде го наричат крик йогурт, крик йогурт, крик йогурт. Това сигурно полудява средностатистическия българин. Но не сме тук да се заяждаме, а да гледаме цените. Това е за 1 кило. Горе-долу същата цена. Глутен фри. Аз не знам защо пишат глутен фри за кисло мляко. Окей, сега продължаваме към нещо, което сигурно не е глутен фри. И това е хлеба. Excuse me, how much is this bread? Do you know? Не ми се занимавам. Окей, сега го скупам. Не е топъл, студен е направо. Окей, оставам го. Сега търсим урис. Пак много разнообразие от цени и сортове. Май трябваше да изгледам предишния клип преди да дойда, защото дори не мога да ти кажа каква марка бях снимал миналия път. Окей, ми тая изглежда добре обикновен, фенси, бял урис. Тук трябваше да пресметна, защото миналия път бях снимал друго количество. Тук съм писал 2 кила, така че трябва после да го сметна за 2 кила. Сега търса паста. Окей, ето тук. Всички пакети са 1,49, какво са били преди? 1,99. Окей, вече не знам в коя реалност се намирам, защото в новините само ни говорят за инфлация, но до момента всичко е буквално по-ефтино, отколкото е било преди година и половина, като бях тук. Сега ще потърсим брашно и ако брашното е по-малко от $3 на кило, направо ще полудея. Ай сега да видим. $3.45. Аха! Но за 2 кила и половина. What? И брашното е поевтиняло. Минаваме към зеленчуци. Добре, един пакет лук. 3,99. Но дали това е кило или не? Аз май миналия път съм го писал като кило. Да видя да сметна колко е на паунд и после тук горе ще напиша колко е на кило. Значи 1,49 паунда, което е... Ей толкова на кило. Сравнение. Чесъна си държи на цената. Ябълките също. Еги. Докато портокалите са поевтиняли цели 25% и миналия път, като бях тук, бяха в сезон, сега не са. Добре, доматите преди са били $4 на кило. Паунд ли беше? Сега са... Окей. Я, като седна да го монтирам това клипче, ще разбера дали съм ги сметнал правилно. Картофите 1,30 на паунд. Все още събирам данни, I'm not gonna go to any conclusions. Пред тези много вкусно изглеждащи моркови, между другото, излизат $1.50 на паунд, което са около $3 килото и преди са били $5 килото. Ох, чакай, че имам някаква криза на реалност в момента. Ето, обичайните увити в пластмаса, краставици, за да не се размножават. Я да видим колко струват сега. 3 за $5. Окей, not bad. Преди са били $4 едната. Окей, следва фасул, обаче в кен. Окей, ето ги гоята. Ето всякакви бобови, марка Гоя. Малкото кенче е $1.30. Да чекнем маслото. Както виждате, тук има голямо разнообразие, но хайде да изберем марка със села, е това. И да го сравним с предишната цена. Оп! Ускъпнало е с 50 цента. Ако искате, сега ще ви покажа и цените на няколко други неща, което не бях снимал миналата година. Просто така, да си знаете, като за сравнение, що не. Това също ще е полезно, ако реша някой ден да го направя пак. И така изглеждат цените на конфитюрите.
около $3, стигат до $5, но няма нищо над $6, примерно. Но ми прави впечатление, че има със сигурност повече готова храна, отколкото в БГ супермаркети. Сериозно ли е възможно цените да са паднали? Трудно ми е да го възприема. Ето пътлъджанчета. I'm doing like a little study on inflation and I feel like the prices have gotten lower. Maybe a little bit, I wouldn't say a lot. Също този магазин изглежда доста по-спретнат, отколкото миналия път, като бях тук. И като цяло, Америка ми се струва от това цялото пътешествие една идея по-поддържана, което не е това, което не хранят по новините. Странно. Но те са ми ни от любимите. Добре, само като формално ще мина през сол, пипер и всичките неща. Ето ви солта. По-скъпно е малко. Пипер да видим. А, пипер е същото. И аз сега 1 кило захар. Това е малко повече от кило. Ето, захарта също е по-евтинял. What's going on? Кафето, всички варианти са една цена. $9 на паунд. Което го прави около $20 килото, май нещо такова. Пакет бекон, $4. О, това е пуйка. Баси, важно да се отбележа, че са без глутен. Кифтета, пакета е $7. Едни свински пържоли. Да видим. 3,99 на паунд, т.е. $8 на кило. Груба сметка, 15 лева килото. Не знам, вие кажете. Теличкото е винаги по-скъпо. Ей ги цените. Ударете пауза, който иска. Половин кило кайма, 1 цяло пиле. Ето цените и на пилешкото. Ето краченца. На вас омръзна ли ви вече, защото на мен малко ми омръзна, честно казано. Да ги гледам тези цени, но продължавам да ви го показвам за всички любопитни тук. Хора, какво да ви кажа, аз съм в шок. Дойдох да направя проучване. Тезата ми се разруши. Сега всички ме гледат странно, че говоря български, by the way. And now I just went around and everything is at least 20-30% cheaper than it was a year ago. И така, мили дами и господа, никога не вярвайте на това, което ви казват по новините. Дори на мен не ми вярвайте чак толкова редовно, защото очевидно нещата се променят. И общо взето, моето заключение е, че това поевтиняване е временно. Окей, последвайте, бай за сега.